Ива от сутрин до обед. И ден да ни няма. Рубрика за пътешественици, за да може да заспалим в петъка желание и глад за пътешествие наблизо или надалеч. За сега обаче сме доста далеч, защото към голямата Азия тръгваме заедно с Атанас Куцев, пътешественик, фотограф, който ми е гостувал тук и по повод София Монстър. Здравей, много ми е драго. Здрасти. Как се озова ти в Азия и колко време прекара там? Всеки пътешественик има своята лична кройка и мотивация да пътешества. Защо беше твоята? Ами това е доста дълга история, но съвсем случайно ме поканиха на проекта EVS, доброволческа служба на към Европейски съюз. В този момент аз работех в офис от година и половина, т.е. стабилна работа, която нямах много поводи да зарежа, така да се каже. Обаче пък в един момент си давах сметка, че аз не е това нещо, с което искам да занимавам. И това така се доста добър повод се появи, добра причина да го направя. Също какво означава доброволческа работа там? С какво се занимаваше? Ами всъщност бях доброволец в манастири с буддийски монаси, деца, които живеят там, с почти 100 на брой, а ние преподавахме английски език. Тоест... Ти си бил преподавател в буддийски манастир? Точно така, да. Уникално. В покрайните на Катманду, столицата. Ще говорим за живота в манастир, но нека да започнем от едно от най-основните неща и нещо, което един пътешественик може да извади доста над конкретни туристически маршрути, гледки и забележителности, а именно културните различия, шока от Азия. Ами тя всъщност една от главите на книгата Между Нирвана и Самсара, която разказва за цялото това пътешествие, се казваше Март на Азия, защото първото нещо, което виждаш, е, когато кацаш в Катманду, е летището, което е с големината на, примерно, на автогара Хасково, международно летище. Чакалнята на летището е отвън, чакате стотици гладни и жадни, нали, в кавички местни, които искат да те придърпат, да ти вземат багажа. И едно от първите неща, които виждаш, са порутени постройки, едни иероглифи, които нищо не ти говорят, маймуни прескачащи през пътя. Взето една така почти апокалиптична картина. Свиква се сравнително бързо, просто защото както един шамар те удре, това нещо е веднага те обгръща. Просто, както каза едно момче там, нужно ти е малко да останеш със себе си, за да можеш да някакси да го приемаш цялото това нещо, че това е съвсем различен свят. Няма нищо общо с нищо, което сме свикнали. А в отношение, по отношение на толерантността и мира, много често прегрели хора от Запада, включително и тук, известното бърнаут състояние, те води там, където има някаква изключителна толерантност, отношение, мирно, спокойствие. Някакси доста хора се върнаха оттам не само отпочинали, но и променени, като природени отвътре. Защо се случва това? Ами... Причината е много проста и една. Хората мислят по съвсем различен начин. За тях не е важно да свършиш възможно най-много неща в най-кратък срок. Като цяло, негативната страна на техния начин на мислене е липсата на амбициозност, т.е. те нямат огромно желание да се развиват, както примерно имаме ние тук или хората в западните общества. Не бързат за никъде, не изпредават никого и не се състезават. Ми да, макар че пък човек остава впечатление, че е адски динамичен този свят, доста по-динамичен от София, например. Там на трилентов път се движат 6 автомобила един на друг, мотоциклети и прилита, т.е. някакъв адски хаос е, но пък самата атмосфера, освен че на нас ни влияе много, много, как да кажа, натоварващо, защото е прашно, шумно, но това хората са го, по някакъв начин са си го изградили като начин на живота. Да, но това, аз виждам хора, които седят по цял ден на една касетка на улицата, продават два домата и изобщо не ги интересува дали те ще продадат 2-3 домата, дали ще препечелят нещо. Важното е да изкарат нещо, за да могат да живеят. Тоест, тая липсата на този стрес, това... Състезание. Ами да, то ние не просто се състезаваме, ние тук имам чувство, че имаме някаква фикс идея да бъдем свръхактивни, да се развиваме. Разбира се, има ги и другите крайности, но пък разликата е, че тук не сме щастливи и спокойни, ако сме, как да кажа така, релаксирани. Просто сме или обезверени, или обездушени. Там нещата са някакси много, много спокойни. Добре, отвъд тази спокойност, за да не откриваме само да речем мързел, има ли духовност, има ли ценности, които тези хора наистина изповядват? Ами, цялата им религия, защото в Непал, противно на много разбиране на хората, много малко хора са будисти, всъщност. Там много, много голяма част от тях са хиндуисти, но пък и двете религии изповядват любовта, разбирането, нали, така да се каже,
уважението към другия човек. Тоест, грижата. Да, т.е. всичко е по-скоро положително. Аз и в Непал, и в Индия не съм имал дори възможност за пряк конфликт с хора. Евентуално, ако се скараш с някой, то са малко повишаване на тон. Нали, вика се, разбира се, което е нормална човешка реакция, но такива бойща, всички тези неща, които сме слушали за опасностите, според мен са... Няма такова просто... нещо. Говорили сме с Индия много пъти. Един от хубавите примери е, че Индия няма своя Чингисхан, че те дори нямат военачалници, че те не са агресивни. Доколкото знаем, исторически е така. След малко ще продължим да си говорим с Атанас Куцев в студиото. Какво се случва в един манастир тибетски, докато ти си бил доброволец там и си учил децата на английски, какво видя, какво научи, как го преживя. И ден да ни няма. Далече в географско и в културно отношение вървим днес. Нашия пътеводител е Атанас Куцев, тъй като ти си бил доброволец в будистки манастир. В продължение на колко време беше там? Ами, общо беше програмата 2 месеца, макар че имахме доста прекъсвания, поради факта, че те си имат такива календари за молитви, които трябва да спазват. Съответно, ние пък не можем да преподаваме през това време. Имахме доста свободно време също така, но обзето мисля, че около месец и нещо беше чистото преподаване, което... Какво се случва в манастирите будистките? И пак, нали, винаги отваряме една такава врата към въпроса, тъй като много хора от Запада, които са попрегорели, поизтощени, са загубили смисъла, правят точно това. Отиват в някой будистки манастир. Какво се случва там? И то беше стечение на обстоятелствата общо. Зато имахме доста варианти за доброволство, но в крайна сметка така се случи, че отидахме да преподаваме в този манастир. То е училище, пансион, т.е. децата, освен че учат, живеят и се хранят там, т.е. те не излизат почти от манастира. Те са само момчета, около между 80 и 100 на броя бяха, когато бяхме ние. И всъщност те се занимават с предимно с изучаване на будистка философия, на молитви, на тибетски език, кръснопис, учат и английски език, освен с нас, разбира се. Имат си учител по английски език. Образованието в никакъв случай не е светско. Скоро е доста концентрирано върху будистката философия. Но пък за тях е много полезно да се срещнат с хора като нас. Хора от извън Непал, и още повече толкова далече, и за да си говорят с нас, обзето да практикуват език по някакъв начин, за да може да свикнат да го използват. Макар че месец и половина, например, не е изобщо достатъчно тези деца да започнат да се чувстват комфортно с чужди език. Но както Непал сам по себе си и Индия са културен шок, манастира също е. Тоест там децата се хранят, те едат едно и също всеки ден. Далбат се казва, това е ориз с леща и картофи. Също така се бръснат сами. Децата се бръснат, е интересно изречение. Бръснат си главите сами. Те живеят там постоянно, т.е. постоянно са около теб, през своето си време играят в футбол с пукана топка, с под 20 души в отбор. Защото картинката е много... Интересна. Ами, тя е много променяща. Може би това е едно от нещата, които най-много ми повлияха, откровено казано. Да, в каква посока се промени? Ами, първо трябва да отбележа това, че децата това са най-щастливите деца, които съм виждал. Ако тук родителите си могат да си позволят да купуват на децата си играчки, да ги водят на кино, на детска градина, т.е. нали, детска градина в смисъл, че на такива забавления, т.е. разнообразие, да материалният начин на мислене тук, изобщо в западния свят, е много, много коренно различен от там. Децата не притежават нищо, те нямат играчки. Дори това си говорихме с момичето, с което бяхме там, Моника, доброволци заедно. Тя не може да му обясни думичката той. Тоест, играчката като понятие в езика не съществува. Те не могат да разберат какво е това. Играят футбол и футбол, крикет играят и това са обзето забавленията им. Но това са най-щастливите деца, които съм виждал. И това някакси така да се замислиш. Защо аз искам да притежавам? Аз искам, нали, било то нови и нови неща. Това да се засипваме с вещи и с консуматорство. Включително има ли радост в играчките? Децата ни ги използват понякога в рамките на 2 часа и ги захвърлят вече, защото това е поредната играчка. А тя ни носи вече радост. Точно това е, че не можем да
да бъдем щастливи, консумирайки според мен. И това е нещо, което много ме промени. А и цялото това спокойствие, което обгръща в един неимоверен хаос, защото тук наистина, да, много сме натоварени, имаме наистина много работа, но тук всичко е доста подредено. А как можем да бъдем щастливи? Ами като си дадем сметка, че нищо не зависи от някой друг освен нас. И от това, че не е нужно да притежаваш, да имаш, да те е страх, че можеш, примерно, да си загубиш работата. Аз, след като се върнах от Азия, не се върнах на същото място, където работех. И от тогава се занимавам, работя за себе си. Тоест, трудно е, да, има много низове, много възвишения, много падове, разбира се. Но пък това е част от играта, така да се каже. Оправданието на хората, че са нещастни заради шефовете си, заради това, че не се занимават с това, което обичат, единствено за тях самите. Тоест, ти единствено имаш силата да го направиш. И мисля, да, нали имаш едно такова дълго изречение, вършиш работа, която не обичаш, за да имаш пари, които да изхарчиш за неща, които не ти трябват. Нали? В целия този кръг ти препродуцираш някакъв вид система, която не ти носи нищо. Да. Добре, продължаваме след малко. Ще си поговорим и за по-високото, за Хималаите. И ден да ни няма. Пътешественик, автор на книга на изложба посветени на Азия, които се казват Между Нирвана и Самсара. Атанас Куцев е тук в студиото. Преди това сме свиждали с теб за прекрасната кауза София Монстърс. Сега обаче си говорим за твоето пътешествие в Азия и всичко това, което е променил в теб този престой. Мисля, че животът ти е променен от всякъде след него и като начин на мислене, и като динамика. Напускаш службата в смисъла на служба, която си имал, за да твориш точно нещата, които искаш да правиш и наистина правиш страхотни неща и мисля, че ще можем да си партнираме по голяма част от тях. Сега обаче се връщаме на Хималаите и онова, което ти искаш да ни разкажеш сега. Ами, Хималаите дойдоха по един много такъв случайен начин пак, както много неща в живота изобщо. Тъй както споменах, в манастира имахме непредвидени почивки, немалко. И в един момент се оказа, че две седмици почиваме. Отидохме до един национален парк, Читлан се казва. И след него плана беше да направим мъничък преход до малко над 3000 метра, 3100 метра в Хималаите. Популярен преход, не тежък изобщо. Обаче, така и така бяхме там. Решихме, че можем да го удължим и от 3 дни станаха 10. Взето, отидохме до базовия лагер на върховете на Пурна, базовия лагер на 4130 метра, най-голямата надморска височина, до която съм стигал. И не мисля, че думи могат да опишат усещането Хималаите. Аз мисля, че не е случайно това, че казват, че там си по-близко до небето. Нали, в този смисъл, че освен физически, някакси усещането, магията там е невероятна. Ние всъщност покорихме, така да кажа, базовия лагер на будни вечер. Тоест, съвсем знаково. Направихме една хималайска Коледа. И всъщност няма никога да забравя небето, което беше на 24 декември 2013 тогава. Едно небе, което не е замърсено от никакви светлини, нали, без светлинното замърсяване, което тук абсурд просто да видим. Светлино замърсяване е термин, който за пръв път чувам в живота си. Ами това е светлината от градовете. Да. И в крайна сметка избледнява това дълбоко черно, което е. Страхотно усещане, просто те побиват тръпки. Аз не съм виждал толкова падащи звезди в живота си наведнъж, дори сега в Персеидите, които гледах от билото на Стара планина. Просто е толкова вълшебно. И някакси най-хубавото може би на планината, не само Хималаите, ами че това, там колкото и да си с група, колкото и да, нали, да имаш компания, имаш много време за себе си и имаш много време да си мислиш за своите неща. Също човек си дава сметка за много работи, без дори да се усеща. И не едно решение съдбоносни, така да кажа, за живота си, за начина, по който искам нещата да се случат от нататък за мен, съм взел там. И това не е... Там, не е само... на 4130. Еми по пътя, нека да кажем, защото прехода нагоре е 7 дни, а пък нали, надолу много бързо се слиза за 3. Но общо взето имаш много-много време да разсъждаваш. Би ли посъветвал хората, които в момента слушат с любопитство, не на туриста, на пътешественик, да оставят, да си позволят да спрат за малко натовареното си ежедневие над бягането тук с нещата и да си причинят такъв тип пътуване до Азия?
и към себе си? Ами, разбира се, аз няма човек, на който не би го препоръчал. Нещо, което много обичам да казвам, е, че аз до 2010 година, което беше само преди 5 години, не бях излизал никога извън България. В момента имам вече, мисля, че 18 държави за 5 години, за които много малко от тях аз съм дал със собствени средства. Тоест, опитвам се да обясня на хората, че е невероятно лесно да пътуваш. Още повече е тук европейски програми. Това са такива на непредставени организации и проекти. Аз съм пътувал през почти всичките тези места, съм пътувал без да извадя много пари от джоба си. Тоест, оправданието, че ти нямаш финанси, за да го направиш, е абсолютно неадекватно. Някой път ще те извикам за този аспект, как се пътува с малко пари. Доста хора не знаят как се прави това и съм абсолютно убедена, че и в момента ти им звучиш неискрено. Сега обаче, тъй като в малкото оставащи секунди ми се иска да обърна внимание на нашата кампания Будител на годината, на 2015-та ти имаше възможност да се запознаеш с номинираните. Какъв е твой коментар и би ли бил защитник на някой от тях? Кой ти харесва, кой те грабна? Ами аз първо ще започна с филма Урок, който все още, за съжаление, не съм гледал, но съм адски впечатлен от отзвука от него и успех, който е постигнал. По това, което виждам, разбира се, много бих искал да го гледам и много се радвам, че така да се каже, правим българско кино на световно ниво, колкото и нали, клиширано да звучи. Много време ни трябваше обаче, за да стигнем до там. Да, това е съвсем отделна тема, нали, но съм много впечатлен и съвсем скоро много искам да го гледам, но тук ми направи впечатление името на Мариана Пенчева за това, че е приютила 10 деца, които просто няма къде да живеят от адски бедни семейства. Така че може би една такава абсолютно безкорисна кауза, ти да се грижиш за да станеш майка на още 10 деца, т.е. да им осигуриш някакво адекватно бъдеще, един достоен живот, това е много, много впечатляващо за мен. Изключително впечатляващо е. До този момент Мариана е събрала 140 гласа в нашия сайт. Този модул, в който можете да гласувате, прекрасни наши слушатели. Един от нашите партньори, Юлиус Майнъл, дава награди за гласувалите. Не защото идеята да гласувате е за да го направите заради награда, но както това кафе е вдъхновява поетите от 1862 година, така и нашата класация за будителите вдъхновява вас за нещата, които се струва да бъдат правени и хората, които стоят за тях. Много благодаря на Атанас Куца за гостуването. И няма да е последното, сигурна съм. Чао, чао. Чао. Слушайте Ива Дойчинова от 8 до 12 всеки делничен ден по радио FM+.